to open, but I think you're getting close. I know I'm broken, but that's something I'll never show. If I let you in, you know all the walls will disappear. Hanging by a thread till you break me down. Здравейте, колеги! Намираме се в Darkship, се забавляваме с всички участници. Затова ви каним на 18 май 2017 в лятната екстраваганса да ни подкрепите и да се забавлявате с нас. В началото, когато се записах, нямах точно представа какво ще представлява конкурса, но имах много добра нагласа, имах добри очаквания, които за щастие се оправдаха. За момента съм супер доволна от участниците, от атмосферата, от това, което организират организаторите и смятам, че ще се прекарам супер готино през останалите дни до конкурса. А също така няма как, понеже сме събрани с едни много позитивни хора, които са много приятелски настроени към нас и от спортната злоба, така да кажем, и няма за нито един от нас. Смятам, че станем добри приятели, защото все пак студентските години са времето, когато човек изгражда контакти за цял живот. Здравейте, колеги! Искаме да ви кажем, че емоцията е неописуема, настроението е на 6 и ви очакваме. Всичко е перфектно, много позитивни хора, усмивки и ви очакваме на 18 май в X-Disco Club.